Завърших 95-та година, преди толкова много време, чисто емоционално-психологически погледнато, а спомените ми са високи, трогателни и романтични. При все, че тези думи относително рядко се употребяват, но така е. По време на моята младост имаше много романтика в атмосферата на Търново, в пробуждащата се за либерален живот атмосфера на цяла България и ние просто случихме на време и до някъде един на друг, случихме на себе си, така че младостта ми беше пълноценна. След това обаче живота и на България, и на обществото ни, и персонално понякога възви по много по-трънливи и грапави пътища. А как Търново повлияе на вашето развитие като поет? Едвин Сугарев има един стих: но паметта не е душа, макар че я подхранва и създава. Паметта наистина не е душа, тя е едно от качествата на душата, но без памет човешката личност е много по-малко пълноценна. Тя е с ощърбена състоятелност. И тази моя емоционална и фактическа памет от времето на търновската ми младост повлия в огромна степен за окончателното формиране на личността ми. Най-добрите спомени, които са гаранция за едно онтологическо психологично здраве на личността, се коренят в паметта. При мен конкретно в тази памет от 90-те, от Търново. Понеже ако настоящето свирепо на дадена личност, тя трябва да има убежище поне в спомените. Те са гаранция за едно изцеление, за една пълноценност. Повлия ми в огромна степен. Тя ме е формирала. Тази моя търновска младост ме е формирала. Цяла стихосбирка имам с сонети, чиято първа част се казва Търновски вечери. Изобщо паметта, уюта, дома ми, духовния ми дом, това са спомените от времето на 90-те в Търново. Духовният ви дом е Търново. Кое е специалното на този град? Атмосферата е уникална, специфична. Хоризонтът е, и друг път съм го мислил това, разбира се, като ръба на някаква огромна чаша, в чиято вътрешност ние, университета, хората, студентите, се помещаваме. Има уют, има затвореност, има романтика и има нещо специфично, което е характерно само за Търново. Една особена болезненост, защото ако мислим през същата метафора за хоризонта като ръб на чаша, то този ръб е остър и има една болезненост на духа, на душата, която се опитва да го прекрачи, да го превъзмогне, да намери себе си в национален, в по-широк план. Има една болезненост, но без тази болка също не може да се живее. Човек, който не страда, той е непълноценен човек. Така че има и доброто, и романтиката, и страданието, което страдание също е част от човешкото добро. Вие лично как поддържате огъня си към писаното слово? Като не се занимава с неща, които ощърбяват личността ми, които я уязвяват и причиняват драстични поражения. В смисъл, основното в живота ми е литературата, четене, писане, живот в литературата и всичко друго е периферно спрямо тази генерална линия на живота. Разбира се, доколкото тези неща са в моя власт. Но винаги това ми е било като константна цел, пътя, който следва това да бъде пътя на литературата. Какво е състоянието на днешната литература според вас в България? От какво страда тя? Въпросът страда от липса на социален резонанс, на социална ефективност и състоятелност. Литературата има като текстове и тези текстове не са по-малко талантливи от стиховете, драмите, прозата на литературата, от който и да било период. Но в други периоди на нашето развитие литературата се е чувала повече, имала е по-пълноценен социален резонанс. Хората са знаели кои са големите писатели и са търсили техните книги. В момента в такова състояние на българското общество, в такова духовно състояние, че има една онтологическа невъзможност човек пълноценно, истински да се заинтересува от човека, камо ли пък от негова по-странична деятелност. И в този смисъл хората не могат, емоционално от сърце, не могат да се заинтересуват от друго, което не е тяхна прагматика. Не ги ползва в практическия смисъл на думата и не могат да се заинтересуват. Те са убити до някъде духовно и отделните сфери на професионална деятелност, сред които сфери и литературата, са се самоограничили и капсулирали в себе си. Вярвате ли, че може да има духовно прераждане? Да, духовно съживяване. Може да има, разбира се, възкресение. Духовно възкресение може да има и на личността, и на народа. Може да има. Но просто обществените условия, обстоятелства трябва да се променят радикално, коренно, как да го кажем. Все едно в стая, в която вече бил изпомпан въздуха, толкова се е замърсил, че не може да се диша, изведнъж така да се отворят прозорци, че да бъде из основи пречистен целият кислород, целият въздух, за да бъде той заменен с кислород. И в този смисъл България,
Хората знаят от какво страда обществената атмосфера в България. Ако ние като народ, като общество успеем да излекуваме родината от тази нейна болест, аз мисля, че ще настъпи това възкресение. Много от дейностите на човека носят много по-голяма практическа полза. Но ако той наистина е роден с талант, би трябвало да го следва него. Той като любовта. Може човека, когато сме обикнали, да е беден. Може в много от аспектите на своето съществуване той да е в нищета. Но ако ние него обичаме, ние сме някакси венчани вече за жаждата си по този човек и ние сме му верни на едно емоционално ниво, още предначално, преди всякакви връзки по-нататък и трябва да има една вярност, както в любовта, както в факта, че Земята е венчана на Слънцето, е негов спътник и не може да се отмени тази първоосновно дадена величина на нещата. Какъв е ликът според вас на съвременната българска литература? Красив е, но не е много добре гримиран. В смисъл, че има разфокусиране и разцентроване. Обаче това разцентроване не е някаква обективна даденост, а е въпрос на рефлексия, сиреч на наше възприемане. Литературата не е това, което го има, а това, което даден читател или критик мисли за нея. То не е фактология, която я знаем каква е, а е въпрос на наше осезание и на тълкование. В този смисъл това по-скоро беше моята лична рефлексия. Литературата не е пълноценна. В смисъл текстовете са талантливи, интелигентни, с съответните високо художествени качества. На литературата ни и липсва интерес от страна на обикновения човек. Тя не достига до хората и причината за това не са самите хора, причината за това е специфичната, квазинормална обстановка в България.